вярно, даже и чак снява. Аз като им обяснях какво е това, ме гледах странно. Опитах се да им направя един, но нещо не ми се получи. Еми, то не е лесна работа да ти кажа, момче. Ела тук и си провери мерките. Но това е толкова странно. Кое? Меря тук и излиза, че всяко едно зъбче на колелото е с различен размер от предходното. А това не би трябвало да работи. Нас в университета ни учиха, че за да работи една машина, всичко трябва да пасва перфектно на другото. Пък сега с това английски чарък, може би пътя на клетката да е бил грешен. Как може да бъде грешен? Моите сметки са перфектни. Ето виж. Е равно на масата по ускорението. Също така, формата за въртеливо движение, в който инертният момент е равен на инертния момент по оста на ъгловото ускорение. Виж тук и си провери формулите. Това е толкова невероятно. Тези елипси са фантастични. Не мисля, че дори и професорите в университета могат да ги обяснят с доказани научни формули. Добре заварили. Вижте тази скука. Родът смешен Гайтан. След като Андрея ходи в Англия да се изучи, а пак с клетки се занимават. Та това и ние го можем. Смейте се вие на нас, ама вие едвам косите се може да сплетете. Ние тук с 12 нишки плетем. Вашето от научна гледна точка ще бъде нещо елементарно. Ето вижте ние с какви сложни формули се занимаваме. Хвалите се, ама нищо не излиза. Докато го плетете, ние вече сме заспали. Хайде дядо да поплетем малко и да им покажем на тия. Габрецът от много години се е сетил да използва силата на водата, за да задвижи машината. Това се осъществява чрез продължение на желязната ос на голямото запчато колело. Тя стига до поддъщения плот на одаята, където с помощта на главина с перки, наречени лъжици, се задвижва от водата. Четата Гайтан много прост и обикновен. Такъв бял не става за нищо. Я не го дайте да го бъдисваме, както ние си знаем. Багренето е процес, при който гайтанът се отцветява. Ако процесът бъде изпълнен некачествено, материалите избеляват при пране, а цветът се изгубва при носене. Предполагам, всичко се дължи на факта, че вълната е влакне с материал от белтъчен произход. Тоест, съдържа в себе си основни аминогрупи и киселинни карбоксилни групи. Това помага за създаване на здрави връзки между веществата и така боята стои. А някой от вас знае ли как и защо виждаме цветовете в природата? Не. Елементарно. Светлината, която идва от Слънцето, е смесица от лъчения с различни вълни. Ние ги виждаме с прямо различните цветове, които са спектъра на видимата светлина. Всеки един цвят от тези има свой допълнителен цвят. Смесени заедно, те дават бяла светлина. Или по тази логика, ако се погълне даден цвят от спектъра, ние виждаме неговия допълнителен цвят. Точно така. Стига с тия спектри. Хайде да бъдисаме, ще стане за смях. Само говорим, пък нищо не прави. Ами вие, боя няма ли да купите? Виж, ти не знаеш ли, че може да се бари, вълната се бари и с естествени материали от растителен произход? То растения милиони. Откъде знаете кое точно какъв цвят дава? Бабите ни през вековете всичко са проучили и записали. Ето, гледай, бежево от листата, клоните и кората на мушмула, зелено от стъблата и листата на домати и коприва, червено от корените и листата на брош. А някой чудил ли се какво ли се държат тези растения, да могат така да оцветяват? Растенията съдържат в себе си флавоноиди. Те имат багрилни качества, за които аз до сега не се бях замислял. Ето, например, мерицитрин и фустин се съдържат в листата на смрадликата. Физитин се съдържа в стъблото на смрадликата. Лутеолин дава жълто-оранжево. Алфа-терпинеол също се съдържа в смрадликата.
азолен има в лайката и дава синьо, а флуоксетин има в невена. Стипцоване, това го знам. Стипцоването е процес, при който вълната се накисва в стипцовка. Това най-често е обикновена стипца, калиев алуминиев сулфат, син камък, меден сулфат и зелен камък, железен сулфат. При използването на различна стипцовка, една и съща билка може да даде различен цвят. Ние стипцоваме с обикновена стипца, зелен камък и син камък. Така се получават различни цветове. Вълната стои в съда, докато водата закипи, но аз я оставям още половин час да хване хубаво боята. След това я вадя, изплакаме в студена вода и я оставям да изсъхне. И така получаваме всевъзможни цветове, да стане като дъга. Заприказвахте ми вие тука, но аз трябва да вървя. Имам научни трудове да пиша. Но може ли да ми дадете бял, зелен и червен гайтан, за да изплета гривни на моите приятели и да им покажа за какво им говоря? Хайде на добър път и да прославиш България.